Доцент Ангел Кунчев, дочакахме го в студиото. Здравейте! Добре, дошъл за дръстване. Толкова ли е страшно това задръстване на вънка? Невероятно е, не мога да разбера на какво се дължи, но почти 2 часа ми отне от овча купил. Добре, дошъл. О, да го имат предвид и нашите зрители. След дълго пътуване. Ако сега ще пътуват, да. Ние започнахме да ви затрупваме с въпроси. А има ли проблем с разпространението на COVID и за кого? В болницата колко хора има? С грипа какво е положението? Има ли смисъл да се вакцинираме с едната, с другата или с двата вида ваксини срещу грип и срещу COVID? Какво е положението? Много са въпроси, да. Наистина, да започнем от началото. Не бих казал, че има нещо супер неочаквано от това, което се случва с COVID, защото всички бяхме наясно, че при тия постоянни промени и възникване на нови варианти, ще се намери някой, който притежава качества, лесно се разпространява и да обхваща много хора едновременно. Очевидно, тези под варианти на омикрон, с които сега се срещаме, са такива. Дали ще е Ерис, дали ще е Пирола, няма значение, ще излизат все нови и нови такива. По-важното за нас е, че да, има ръст значителен в заболеваемостта. То, ако погледнете и така сред вашите близки и познати, сами може да установите, че немалко хора имат признаци. Но натиска върху болницата все още е слаб. Лекуват се близо 300 души към днешна дата. Сега спомнете си какво беше във върха преди 2 години, когато бяха 8000 и не стигаха леглата. Аз не мисля, че ще стигнем до тези драматични цифри, които имахме тогава, защото това, което още преди години казахме, че най-вероятно той ще тръгне по пътя да стане като един нормален респираторен вирус, като грип, започва се осъществява. Да, лесно се разпространява, доста го има, но няма чак такава нужда от болнично лечение, пък още по-малко от интензивно лечение. Имаме само 20 души в интензивните... Все възрастни хора, болни. Повечето са възрастни хора или пък хора с хронични заболявания, с някакви увреди в имунитета, които са и най-податливи и най-рискови. Сега по отношение на ваксините, разбира се, преди, че... Примерно година или, знам ли, 8-10 месеца, пазят ли в момента? Не, за съжаление не. Това е лошото на този тип вируси. Както при грипа, всяка година ваксината трябва пак да я правим и да е нова и съобразена. Така очевидно и при COVID вървим към това. Имаше базисна ваксина, имаше омикронна ваксина, сега имаме ваксини към новите щамове. И вероятно това процес ще продължи. Сега, ако си сложа ваксина, тя ме пази от пирола и другите там, които... До голяма степен. Да. Не може да търсите 100% защита. Смисъл, може и да стане заразяване, но ще го прекарате много по-изтрито и без рискове за здравето и за живота. Все пак има ли смисъл хора, да речем, на нашата възраст да си правят такава доза от новата апдейтната ваксина, или според вас е по-вероятно с кихане, с очи на сълзени доста имало проблем с очите? Ще го изкараме ли на крак за 3 дни или ще си докарам пневмония? Повечето ще го изкарат на крак за 3-4 дни. Обаче въпросът е да не попаднете в тези 10-15%, които няма да го изкарат толкова леко и ще трябва да постъпят в болница, ще развият интерстициална пневмония, ще трябва да минат на антибиотично лечение, защото за съжаление и това се случва. Пак ли така, не се знае предварително късата клечка? Не, няма как да сте абсолютно сигурни, защото зависи от толкова много фактори, какво състояние в момента организма, че няма значение и на каква възраст си. Но все пак такива са препоръките на Центъра за контрол на заболяванията в Стокхолм и на СЗО. Хората, за които е най-важно да бъдат предпазени и имунизирани, са тези над 65 и тези с хронични заболявания. Дайте малко за симптомите, за да можем да ги различаваме, въпреки че предполагам, че вашия съвет ще бъде при неразположение тест, за да е ясно в крайна сметка за какво става въпрос. Да, най-добре, макар че моето впечатление е, че при толкова големи промени не всички тестове, поне в първите 1-2 дена, дават реално резултат. Малко по-късно се позитивира. Симптомите са ясни. Няма го обаче това характерно, тази загуба на обоняние, на вкус. По-скоро е силно главоболие, температура, която може и да не е в много високи стойности, но се задържа 3-4 дни. Затруднения в дишането, болки в гърдите и силно отпадналост. С очите нещо има ли? С очите при пирола има около 20-30% от хората, особено в по-низките възрасти децата, развиват едни конюнктивитоподобни заболявания и по-лесно се разпознава, но не може да кажем, че то е признак, който 100% ви дава диагноз. Добре, а какво очаквате като картина да се случи? Защото към COVID и грип или към грипа COVID... По времето на пандемията поне грипове нямаше, нали? COVID беше иззел цялото пространство. Сега обаче при срещата... Няма да се съчетаят. Според мен този
това набиране на инерция, което COVID прави в момента, ще продължи цели октомври. Може би към края на октомври или ноември ще се стигне в един пик за броемостта, доста по-висока от сегашната, mm-hmm. и постепенно ще спадне. Докато с грипа само ще се появят първите случаи ноември-декември, но реално на ден ще дойде епидемия. Преди ги броехме на ден. Сега виждам 311 регистрирани случаи. Това са хора, които сигурно голяма част не са си, по-голямата част не си прави изследване. Това са хора, които са търсили при лекар и в болница ли лечение вече, че да си правят тест. Различно, има такива, които са направени при общо практикуващия лекар. Има и лично направени, ако човек си е направил труда да се регистрира по някакъв начин, което е рядко срещано. И такива, които са в болница. Ние си даваме сметка, вижте, 16% е висок процент. То не е толкова. 16% е при тия, защото те вече са сериозно болни и са потърсили помощ. 16% положителност на изследваните. От тия 2100 нали, изследвания, 16% са положителни. Реалният процент сред общество е доста по-нисък, но пък и бройката на болните е доста по-висок. Значи, в никакъв случай не са 300 на ден. По-вероятно, ако умножим по 5, по 6, по 7, ще получим по-реално. А ноември, там където очаквате пика, Няма как да кажем от сега колко ще е така интензивна една такава епидемия, но очевидно вървим към това. Аз виждам, че после. И в Румъния доста по-ускорено, те стигнаха до 2000 на ден. Зависи, разбира се, от населението. Мерки някакви трябват ли? Направи ми впечатление, в Гърция много хора върнаха маските. Направи ми впечатление, вчера бях в ревматологията тук в София, има си изискване специално вътре само с маска. Не вярвам, че е останало от пандемията. Не е останало. Е специално въведено. За лечебните заведения за мен е направо задължително се спазва такъв режим, защото там се концентрират хора, които и в момента имат някаква клиника и са опасни за другите. За сега не се налагат ограничителни мерки. Дай Боже, въобще да не се наложат. Дай Боже, да. Никой не ги иска. Но ако нещата продължат да се развиват с този темп, вероятно тия най-елементарните мерки, забрана за събиране, носене на маска, и то още веднъж да подчертая, от болния. Разликата между това да носи болния маска и здравия да носи е много голяма. И едното и другото помага, но в пъти по-ефективно е, ако той, който кашля, киха, той носи маска. Да, има още малко време. Кажете накрая, ако вие ще сложите ли лично от новата ваксина и ваксина за грип? Навлизам ли в личното пространство, но това е положението. Да е лично? И вярно ли, че може едновременно в един ден да се направят и няма никакъв проблем? Или е по-добре, ако имаме реклии за две ваксини, да си изчакват някакъв период между... Може едновременно, смисъл няма противопоказания за това, но доколкото хората все пак се притесняват и доколкото имаме достатъчно време за грип може да се имунизирате и октомври, ноември, че даже и до някъде декември, защото реално епидемията ще дойде в края на януари. Докато за COVID, той в момента е този, който шанса се срещнем с вируса е доста по-голям. Не съм до момента, то от днеска всъщност почва кампанията. Слава Богу, дойдоха на време ваксини, така че от тук нататък сега, всеки, който реши, да аз ще направя да. Ако днес искам да си сложа ваксина, на личния си лекар ли да се обадя? На личния лекар или, да или на районната здравна, регионалната здравна инспекция, там където има кабинети. Кабинети ще има и вероятно в някои от лечебните заведения, но би трябвало личния лекар да ви насочи най-добре или да ви определи дата и час за имунизация. На финала видяха професор Кантерджиев, че от многото версии за произхода на COVID-а той към момента вярва, че случайно е изпуснат от китайска лаборатория. Вие за себе си най-като най-вероятна причина... Докъде стигнахте? Като от всички версии, на които бяхме сега свидетели, конспиративни... Сега китайците, че са работили с този вирус по един проект двугодишен, са работили. Дали обаче са го изпуснали независимо нарочно или без да искате, няма как да се докаже в момента. Има и достатъчно данни за тия преносители, панголините, за които толкова се говориш, които са били използвани за храна, включително и на пазара. Те, че го носят, носят го. И че са били фактор в разпространението, това е неминуемо. Прилепа невинен ли е? Прилепа към това заболяване специално може да го носи, но не е основния преносител. Да. И какво? Изпуснате случайно ли или не смеете няма, и вие да няма го... как да знаем. Не искам да така спекулации да споделям. Да, наистина е работено в този институт. Да с този не засегнем нашите китайски зрители. Ама не, ако нямаш доказателства, няма смисъл човек да... Да твърдиш нещо. Да. Аз не знам каква е истината, затова знам само, че не искам да се връщаме там никога повече. Точно така. Благодарим ви, доктор Кунчев. И аз здраве и за вас. Реклама ли сега?